Измежду полските треви блестеше в нощните тъми една светулка лъчезарна с това си качество, уви, и тя е злощастна, кът другите светлини на нашата земица. Внезапно бухалът врагът на всички светлини, най-грозната, най-злостната и най-коварната птица подгони светлата мушица и най-подир я улови. Какво ти сторих? Ти ми спречиш. Умри, че как ти преча? Светиш. След тази присъда, кратичка и ясна, светулката угасна и се в вечност пресели или с под други речи търбуха на бухля.